Овцата и кокошката. Една кокошка снесла яйце и закуткодякала. Коткодяк, коткодяк, какво яйце съм снесла? Коткодяк, коткодяк, какво голямо яйце съм снесла? Коткодякала така много време на гнездото. После станала, излязала из двора, пак коткодякала, отишла на купището, пак крякала до пресилване. Един петел, около когото се събирали кокошките, извикал строго: Стига, Мари, чумо, стига си крякала. Колкото и да ти е голямо яйцето, пак е яйце, не е агне. Кокошката се разсърдила и си отишла. На другия ден видяла една овца да пасе в ливадата до къщата. До нея подскачали две агънца и кокошката й рекла: Хей, белушо, ти голями ли раждаш агнетата? Големи? Рекла овцата. Като родят едно, то тежи 2-3 килограма, а сега са по-малки, ама са две и стопанинът е много доволен. А когато ги родиш, блееш ли да чуя стопанинът? Питала кокошката. Защо да блея? Стопанинът сам ме намери. Взема агнето, помогне му да забозае, после ми дои и така живеем. Ами защо мълчиш, когато си му родила агнета? Ти трябва да блееш, да те чуе цялото село, че имаш агънца. Не може така, кокошко. Аз искам да родя, да мълча, никой да не знае, да си отгледам рожбите. Ама не може. Стопанинът само това чака. Щом поотрасне агнето, той го продава, да купи нещо за вкъщи или пък го заколи и прави веселба. Кокошката се засрамила, тръгнала и си мисляла: Ти си права, овчице. Теб ти взимат агнето, та пари печелят с него или пък се хранят, а с едно мое яйце и дете не може да се нахрани. Прав беше и Петлю, че ми се скара. Трябва винаги да ходя с петела, да ме учи на ум. Затова много кокошки се събираме около него, а той ни води като стопанин и господар.